Хора, аз съм на лагер с училището. Да. Бърз ще види дом. Много е вкусно. Така е. Пицата е най-добрата. И види. Ние сме геове с Hypercharge. Това ми е 11 паче пица. Това е лайната ми, която нямам да си я покажа. Айде, чук бе, кой да чук бе, там. Трябва да се не гавиш. Аз съм най-лъжен човек и ям хората. Аз ям. Лайна без говна, айде чао!